хора, днес ще ви покажа как играем на тази игра Clash of Royale и нека да започваме. Така. Иначе се чува шумно, там са майка ми и сестра ми. Ето сега ще го намаля, за да може да ме чувате. Така, когато аз съм още на първо ниво, защото преди малко се изтеглих, но още малко не става. Още 12. Така. Сега, когато започнете да играете, ето тук са героите. Този е от левел втори, но аз вече го имам. И това е от левел втори, но аз вече ги имам тези. И така, ето ги всичките. Тази е много хубаво момиче. Когато се го натиснеш, се раздвоява, става две. Това тук е великан. А това тук е когато искаш да му предадеш огън, за да го убиеш. Това тук се стрели. А това този убива. И този, нали всичките. Значи това придава бомба. Този скелет. И нека да започнем да играем. Ето тук натискаме. Така. Сега ще започнем битката. Така, започваме, като изваждаме ето... Не това, а ето този герой. Изваждаме и този. Изваждаме и тези, те се раздвояват, както ви казах. Ето сега ще ви покажа как става. Ето така. И сега хоп, изстрелвато. Но може и по лесния начин. Ето изваждаме тези двете. Изваждаме великана. Малко на мастер не го сложих. Там нали се заредат. Така, изваждаме този. Ето на тази остана много малко, с това ще сложим едно такова. Вече една коронка е наша. Така, сега като дадат и друга коронка, като да е и друга такова. Така, изложим този, това вече е тук мое. Така. Така хора, трябва да се пазим. Така, и ето тук слагаме на тази един огън. Сега ще го изстреляме. Още маничко оставам. На 600 и няколко. Ето тук тези. Така, слагаме го пак. 368. Нещо за така. Тук. И свърши играта, но аз съм победител. Ето сме две коронки на нищо. И сега ще ви покажа какво става.
Така, ето, както виждате, имам 100 диаманта, 127 пари. Сега отиваме ето тук. Да видим дали трябва нещо да се купува. Не, нищо не трябва да се купува. Та хора, това беше клипът от мен, надявам се да ви харесва. Ако това е така, го харесате и се абонирайте за канала ми. Обичам ви!